И здравейте тук. Ние ще направя една томба в Legit KitPvP сервера. Евентуално, ако някои хора забравят или искат да идват в KitPvP сервера, се пише servers, servers. И ето на това Iron Mage. Ето вижте къде ме пуска, пак е тук, защото тук съм бил. Томбото ще бъде за Kit Tier 5, който струва 120 кинта, а пък някои хора може да са голям левел. Има хора, които са 80 или кой беше левел и нямат много пари, смисъл купуват си другите тири, другите китове, извинявам се. И ето вижте, това струва 70, това 30, нещо правят 100, като ги убият, пати. И Kit Tier 5, мисля, че съдържа много хубави дъм айтеми. Ако някои енчанти не достигат, аз ще ги енчантна и тук, защото те или иначе трябва да съберат поне 30 сабскрайбъра, а пък аз имам 8. Поне 30 сабскрайбъра трябва да събера и не е задължително да харесате клипа. При някой задължително, при мен не, защото няма смисъл да го харесвате. Но е задължително се абонирате. И за да се запишете, трябва да напишете кой номер сте. В смисъл, примерно някой се е абонирал, ето ти. Първи номер. При мен ще излети номер, не знам. Ако можете да направите номер, го направите. Ако не можете, да направите ето ти. Примерно запис. Някой се записва. Запис. Дан. Ето съм пиче тук. Или ето. Някой, примерно, той се е записал. И следващия сте ви, ако не знаете как да разберете кой номер сте, гледайте неговия номер. Дали някак да не знаете математика. Примерно втори номер. Запис. Не ме интересува на кой език пишете, защото ми се едно. На кирилица или на латиница. Ето вижте, аз съм 13 левел. Амага. Това сега го научим и другото. Чакайте. Чай, аз какво направя? Амага, човек. Името на който са убили или какой-то. Мога да пиша. Като цъкам два пъти. Да, трябва да събера 40 абоната. И аз пък 40-30. Ако искате харесвайте, ако искате не. Ще тегля томбота по много як начин, не от сайтове. Но няма да тегля те, който ме кеф най-много. Или който канал ме кеф най-много. Все пак трябва да бъде равностойно. И това беше от мене. Ако искате да продължавам да снимам в Legit,
ми казвайте, пишете в коментарите и ако искате да не спамте много, примерно вие се записвате, примерно Кайто, това съм аз, и пишете искам да снимаш на KidPvP сервера. Или където искате да снимам на Minigames или където и да е. Ми пишете в коментара и аз ще снимам, ако има много гласуващи за това. Много хора, които искат да снимам. И да, това беше от мене. Бай-бай, YouTube.